Здравейте, аз съм Фоти Христова от Ирис Имоти, а вие сте с мен в град Хисаря, квартал Момина баня. Намираме се на Кьоше, улица Победа и улица Хан Аспарух. Тук съм, за да ви представя изключителен имот, а именно урегулиран поземлен имот с площ 1429 квадратни метра. И не напразно в началото казах на Кьоше, което означава, че върху имота може да видите пивница с площ 70 квадратни метра и разбира се магазин с площ 145 квадратни метра. Предвид факта, че Хисаря е град с богата история и много минерални извори, имота може да се гледа от позиция на ново строителство, а тези постройки да бъдат бутнати. Могат да бъдат и реновирани. Всичко зависи от вашия инвестиционен план. За повече информация може да ми се обадите на телефон 0876 80 8124. Благодаря ви, че бяхте с мен и не забравяйте да разгледате сайта на фирмата irisimoti.bg, както и да ни последвате в YouTube канала, където може да видите още видеа на други имоти в София и извън София.